смята, че втори мач. Играем с улку. Първи мач. Първи мач. Трети мач. Ти нас показа. Много ме национал Соки. Как да стане да Ваня! Побързо! Айде! Браво! Браво!
Стой, Олег! Ай, Олег!
Какво ставате? Как свърши мача? Да. Почвате ли? Не, още не. Ние 3 по 30 играем. 3 на 0. Може и да е повече. Не, но... Да, не е слаби. Оп, игра, да, много хубаво положение. Те ви спуска. Айде, успех. Ще гледам да дойда, ама... Айде. Айде. 15-ките 5 на 0 бият. Бият, бе, бият 5 на 0. Алексей, ты не трапа, ты не трапа.
Смотри, бе, тия ще имаш! Hey, this Mark. Come on,
Какъв от порта е надолу. Много шузето тича на за здраве. Но аз мисля, че те са по-достойни. Какво ще играт първенство, не знам. Ето,
Какво аз, бе? Де на стадиона? Ама знае как да спечели фал. Това здравко левкар.